Марта, да поканя ли Мишо? Не. Кой дали да покани? Лъще му върви на 15 FPS. И вика, добре ми върви, брат, добре ми върви. Добре. Абе, добре ми върви. Аз и сядам. Сядам, чакайте малко. Брат, нямам търпение да дойде петък. И аз. И аз. Пак такова физическо или ще ходиш на село? Хо на село и Тошко идва. Кой Тошко е? Наша Тошко. Марти. На селото ти ли бе? Съм приех. О, да, ще идва. Да спи или така за деня? Да спи. Кой? Деба, само мен не ме покани пак, бе, Деба, мамо. О, Само мен пак не си ме поканил, Деба. няма как едва да дойде, брат. Не, Анди, ело тук, Анди, ело при мен, Анди. Не бе, няма, не бе, аз се бам. Ама като има събор, ще ме викнеш мене, нали? Нямам сигурно. А? Анди, Сигурно. Къде си? на спална, ела, или умри просто. Ате, Да, умрях, идвам. Какво иска? ела тук. Бързо, скачаш тук. Скачаш тук. Ама той за нова година ли ще идва или само е така за 2 дни? Идва, брат, за един-два дена Чакай, да му да ходим да караме. клетни. Кледни във ъгъл. Чай. Само от петък до Тя неделя. се обърни се. Така трябва. Събота сутринта ще отидем го вземем и ще ходим караме. То не може. Я да, Не, стой. не ми дава. Скочи. А той ще е с колелото? Уби го, Анди. Я клетни. Почнахме ли? Кога Аз питай само инвайт това. О, брат, не, скачи. не. Уби го, Анди. Time Анди, was уби very го. weird in game. Само гледам полицай ме отстрани ме гледа. Да би. Добре. Поне сме само с един рандом. Брат, за какво ми дадохте на мене C4 това? Дай ми го на мене. А па почнахме ли вече? Аз писах на този пич, той се е върнал. Чел си взимане за пиене. Няма нищо. Сигурно имам магазин от тях, брат. Не. Просто си има... Да, сега говорих с него. Има си такова хладилниче на Red Bull просто. Не го знаеш, Драго, как има такова на Хел. И той има такова на Red Bull. Кичен. Не съм умряла, ама има. На шорт Дед, има двама. мръдни. Той няма повече Анди, лошо. брат, не ти даш ми... Брат, аре, моля ви. Къде брат, давайте само информация, дайте ми. Вика. Днеска не го стапили. Хубаво Марта на беса. Емте такова. Казах, че има кичен. Не, каза. Мърдим. Отгоре там. Казах кичен. Преди малко, не знам какво каза там. Скочи, там нищо там каза. Ей. Не, чай да го върна това. Марти, Аз отивам на нет. чуваш ли ме? Да, чувам те. Мъкни. Той никой няма мит. Един дед. Браво. Там не знам как се казва, ама има хора. Да, ако ще го кажеш на български, да си включи микрофон. Вече поче на кадра да го биш. Мисна шорт. Той е на малко. Оцели го един път. Ако е същия. Ау. А, то са двама. Слаб.
Чакай го, чакай го. Ники мените на главата. Линия на главата. Добре, долу, ляво. Почти. Брат, убих двама. Си... Пушка. Имам най-много демичи, най-много килове. Аз се ръщам, бе. Някой идва ли? Би, Не, Билия. Добре, дай го. би, Бе. би. Ама, Разбрахме. ръш. Влизам с лузи Twitch мене. Абе, къде сте, бе, ръж? Ръж би. Yellow, go short. Yellow, go short. Yellow, I said go short. Ладно? Браво. Що си ще лиеме тука? Сега пък всички сме от тази страна. Да, разпределете се, шорт имате един. Шорт, кичен, дясно. Двама са. Един падна. Марти! Добре, този път ги цепих всичките, почти. Убих двама. Всичките почти. Двама? Аз пак изоставям скиловете. Аз оставам повече. Да, Марто има 0 кила. И 20 демидж. Не, Марто е полезен с това, че дава мега добра информация. Пак ми избега тос. Това ми е фрикил. Шортен кенкър. Не знам къде ни чур, нищо. Майка ти. Би, in front. Окей. Дед? Plant. Не знам как се казва това. Гледай шорт. Не оттам, отляво. Буса. Шорт май. Буса. Марто, кажи им, че на буса има хора. Шорт е на малко. Да, и оттам имаш един. Добре, махни. Така се правя, с 2 патрона. Марти, браво, човек. Той на Марто тук му е лесно. Изи, бро. Изи, нали? Браво, бе, Марто. Терима директно, 4 го е в турбата. Дай пак на този път. Ей, Аз пак ще мине през палас. и аз идвам през. Изкарвай нож да си по-бърз. Да бе, знам, ама да. Оръжие и shift. Firefox. Браво, Боби. Джангъл. Проби. Плант. Вземите бомбата, плантайте. Коннектор. Падна един. Колко се на One more коннектор. Марко, колко се на коннектор? Мити идва. Двама. Да, един го убих. Мале, сам го вибия, между другото. Тихо. Браво те. Мале, какви го вим чаткам, брат. 6 кила. Колко процента хедшот? 66. Мале, направо ги гаври. Аз имам 16%. Брат, трябва да тръгна си рекорда на брат, съм някакъв инсейн. Пак ли я? Просто ми е вкусно. Явно. Явно. Ей, ли бе? Давай. Би. Окей, би. Дай би. Има ли? Учете. Има един. Андър.
Ники Няма идвам. човена бъл, няма. Идва шорт. Дай, надвойте, Но надвойте, двама са, давай, двама са. не две. Шорт. Дай, еми няма, за ти идвам, за тебе. Бомба не взе бомба. Мало. Как не умира? Аз тегля OBS да му да рекордвам. Аз сега рекордвам. За всеки случай, ако направя нещо хубаво. Баш как не е рекордна тук, как ги губих и 4-мата, бе. Мамка му. Рекорднал съм го, Марто! Добре. После, мисля, че чай да видя дали снимам. Да, снимам. Падна? Боги, внимай. Аз Опа. че имам командър. Отиде. Падна? Давай бо. А, Window, jungle. Това там съединението. Помощ. Добре. Конектор. Няма. Давай, Анди, давай. Падна иди, давайте. Найс. Гръб. Браво. Давай, изи. 300 парички, айде бомбата. Ако бях убил Анди. Анди, ако бяхте убил, дали ще да ми се ядосаш? Не. Малко. Айде да правим. Аз от тебе го убия. Не, моля. Кой се опитал да убиеш? Би. Марто, я му тегля един снайпер, бе. Искаш ли, Анди? Аре дай. Аз метнах смок и фашка. Отидех в ръка за 20 см. Аз пикам сапе. Давай. Мамо, умрахте. Ало, има и там един. Дейт. Браво. Аз пик. Добре го. Гледам шорт. Добре, аз чем да... Падна. Аз чем да плантвам. Плантвайте. Кичен гледайте. Аз застанах и... Един на кича. То кичен на едно. Двама кичен. Един е дед. Убил го. Един кичен, да знаеш. От вратата ще излезе, да. Само той. Браво, бе, Марти. Ай то път, ай или пак бе? Ай, бе, ай. Аз отивам мид. Аз отивам. Кой карта? Кой е бомбата? Добре, аз отивам, а. Ей. Няма никой. Най-чисто. Да, но... Сигурен ли си? Да, давай. Аз съм Лело, пикал. Мятам смоук. Добре, браво. Дай. Марти, чисто е тук. Аз Тука. таком... Аз паля конекта. От тук ще дойде или от тук? Еми, конекта е запален. Падна един. Марти, Браво. тук при мен, знаеш. Шорт. Да. Не пиквайте шорт, аз го гледам. Не пиквайте. Ей тук при Не мен. пиквайте шорт, не пиквайте. Добре. Уби го? Window, браво, уби го. Анди! Аз съм дет. От бомба. Аз не съм. Аз нищо не направих, пък съм MVP. Плант на бомбата, че сигурно. Да. Нищо друго не съм направил. Мати, ти се спориш. Ей, би. Метнах ви бомбата, давайте.
Къде си я къде ме метна? А, Взех я, давай. добре, давай. Падна. Един падна. Тук с shift. Виж шорт. Няма. Шорт няма, дай. Няма никой. Давай да плантваш. Кичен. Да, кичен има хора. Не мога. Браво. Няма хора вече. Чай, аз имам. Кичен! Отново. Уби ли го? Не, ама го оцелих, май. Браво, бе, Анди. Да, оцелил съм го. Мерси. Аз скивам мид. Не, Ники, мерси. Мерси, аз ти мид. Аз стигам да плантвам. Някой да дойде. Ей! Някой ще ми такова ли? Да, Някой ще ми аз смокне ли? Смокнах ти. Да. Бах ти перфектния смок обаче. Чай малко вече, стой. Ти го такова. А ти смолкна. Да, Оф, чак аз- в нашата база. Еба ти смолк. Нали? Как успява? Добре, Ела браво. така и. Еми то си има такова преценено. Сити. Добре, аз идвай горе. Шорт. Су шорт. Двама шорт имате. Еми, то ние сме наши и ги чакаме. Защо и двамата сидите на едно и също място, брат? Моли ли сте, бе, брат? Ути, Анди, гледай си, брат. Хелп ми тера. Ама не ръшкай, бе, брат. Джингъл един е. Скри се, Анди, скри се. Кога вземе да дефюза ръща направо? Не ръшкай веднага. Умер бомба. Еми умре. Като тръгне дефюза, не тръгвай веднага към него. Мой да е фейк. Окей. Марти, да идвам пак на мид. Не. Би. Добре. Оф, брат.